Здравейте, хора! И днес мисля да почваме нова поредица, а именно Far Cry 6. Смених си също името на канала, а именно Левана ще се казвам. Надявам се да ви харесва, споделете мнението в коментарите. Надявам се и новата поредица да ви харесва на Far Cry 6. И като цяло е това. Нека да започваме. Първоначалната мисия, където трябва да избягаме и да дойдем до тук, съм я минал. Не на видео, защото мислех, че няма нужда. That's why you died. Now I'm going to call this scene. Michael, take down it направо, Моника. I'm not the only one looking for Clara. Оп. Така. Продължаваме. Надявам се поредицата да ви харесва. Тъй като тази игра е много яка според мен. Да, удари ми. Удари ми живо прасене. Така. Има мъртъв човек и тук взимаме граплер. Взимаме. С който трябва да се качим. Тук сега отиваме по пътя на племето ни. Ето да. Тук идваме до племето ни, което се казва Яро. Не племе, ми като група, която се бие срещу лошите, така да кажа. Скипвам видеото, защото мисля, че е излишно. Тук са ме хванали. Защото си мисля, че съм лош, сигурно, не знам, сега ще разберем. Клара Гарсия. Ето, представя ви героите. Lita knew their risks. That's all you have to say? You're here. That's what matters. Just a second, hermana. I'm getting the hell out of Yara. But you're in my camp. I need a place to stay. A few days. Libertas, no charity, hermano. Lita said you would help. Lita also said you weren't a pussy. Come mierda. Тези са добри, но ние още не знаем. Funny how friends can be closer than family. Remember, Danny? Castillo has kept you an orphan. Why do you want to run? I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death. Тук не мога да скипна. All of them. When tyranny is law, revolution is order. Warring Bolivar won't save you. It's Pedro Albizu. Gonna save Yara with the library cards? I have a list. Free elections, free expression, free the outcasts. Ayara free of Castillos. Simple. Simple. Castillo's got what? Тук вече разбираме, че сме отбор и че не представя някакъв план. You don't believe me? I'll show you. Да. We launched an attack from our base to this island. It was a basic operation. Тук ни представя другия остров. На лошото. Така. Тук не е базата. Това силното не е базата. Това е плантация за цигари. Така.
They were built by the legends in 67. They're spread like a web across all of Yara. Now, they're ours. Guerrilla paths are good to ambush soldados or to hide if the army is on your back. They have caches that will help you survive. And all this is legit? Казва, че има тайни тунели на Яра, които те са ги направили. Municipalities and landmarks of Yara. He'll get used to it. Now I need to call in some favors with the locals to get us a boat, and you need to go find me Juan Cortez. Who? Someone who can make one guerrilla fight like 1,000. Това пак е фабрика. You know I'm not a guerrilla, right? I'll give you food, a bed, even a goddamn boat to sail to the Yankees. But it's gonna cost you bullets and blood. You can shoot, so shoot. Settle in, and let me know when you want to pay your rent. Даде ми оръжие и сега ще ходим да се бием. Да, отключихме оръжие. Да, от тук ни е арсенала, така да кажа. Ето го мапа, сега трябва да ходим на мисия. При нея ще минем тази мисия и... Get down to that village and bring me Cortez. I hope for your sake he's sober. На 400 метра от тук е. Още нямаме оръжия с заглушители. Ще е доста трудно да играем тейкдаун. Тоест, да. Undetected, т.е. да не ни разбират, да е по-яко. Още няма как да го играем, защото сме с оръжия без заглушители. Стелт няма как да играем още. Само с тейкдаун не можем. Тук ни обясняват ни, че ако не носим оръжие, те няма да ни нападнат. Тоест, ако сме на свободна ръка, те няма да ни нападнат. Ето, ако сме на свободна ръка, те няма да ни нападнат. Нали? Но ние, разбира се, няма да бъдем на свободна ръка. Това тук не мога да... Да, това е лошо селце. Добре да се направим цивилен. Да се направим на цивилен. Един убихме. Не да я чукай жената на вратата. По-полека се отнася. Не знам дали е жена, ама най-вероятно. Защото, да, жената влезе. Така. Трябва да намерим нещо. Но... Имаме писмо. Така, идваме до някой друг човек. Ще скипна.
ще ни уби. Не е добре да фейлвам, да, фейлвам, не? Съжалявам, но на компютър не съм играл. И да, но нещо. И те го виждам в тази игра. И във всяка игра. Ами убихме ги. Ще трябва да говорим с този човек. Ама като го проследим, тогава ще го говорим. Да. О, отключихме крокодил. Като приятел крокодил. Може да си викнем приятел крокодил. Е, това е супер. Къде не е приятелчето? Дойде ли? Е, това е много яко. Сега ще видим, мисля, че се казва Глапо, доколкото знам. Крокодилчето. Така. Пишете, ако ви е интересна поредицата, и ми пишете, ако искате по-често да качвам, защото още не знам дали ще ви е интересно. И ако лайквате, ще знам, че ви е интересно да качвам и ще качвам. О, тук ще трябва да вземем това крокодилче да го освободим. Тук мисля, че ще трябва да освободим крокодилчето. Не знам. Малко бавно за разположим. Едно от 4 пише. Сигурно ще трябва да вземем 4 от площа. Не знам. Тук имаме Swap Drop. Може би ще ни даде оръжие. Да, отключихме Gunpowder. Отключихме някакви си въженца, мисля, че. Трябва да скачим на тази кола. Така. И трябва да отворим този съндък. И това е. О, отключихме М16. Отключихме и нови панталонки. Така, само да сложим... тя не е в инвентар. Еми да я пробваме. Трябва да отидем, мисля, че пак до този човек да говорим с него. Да. Ето. Трябва да отидем до Наклара къмпинга. Тоест да се върнем от там, откъдето дойдохме в началото. И мисля, че ще отключим крокодилчето тогава. Не знам. Между другото, този човек има много хубаво оръжие с лазер, виждате ли? Дано и ние да го отключим. По-напред мисля, че ще има доста яки оръжия. Не ми дава да тичам, затова...
Не, няма за крокодилчета. Сега ще го отключим. Мисля, че. America is my option. Така, сега... Последно. Между другото, оръжията му наподобява от Far Cry New Dawn, защото там мопчиките бяха с кемчета, като това оръжие. Ето. Ако искате още епизоди, пишете в коментарите. Защото не знам дали ще ви е интересна поредицата, и лайкнете, за да знам, че поредицата ви харесва, и ще качвам всеки ден, ако имам възможност. Да, в момента отиваме в Клара къмпинга, то тя не изпрати да го освободим и сега той навръща до нея. О, този снайпер, тази картечка доста ще ни послужи по-нататък. Да. Ето, сега ще говорим, ако мога ще скипна. И ако не искате да скипвам, пишете в коментари, защото според мен е по-добре да скипвам. Не знам. Част 11. When I was sick, Ако искате да слушате какво говорят, пишете. Значи тук вече можем да си правим оръжие. Да им слагаме, ето, в момента му сложихме сложихме, мисля, че оптика. Let's look at your other say your target remember to wear their helmet and vest today. You're gonna need rounds, fly straight at ice. Да, слагам му някакви модове да е по-нечутливо, това е такава като брун. Сложихме му и заглушител и вече може да играем и стел. Това е супер, ето виждаме. Сложихме му заглушител. И да, сега ще го покажа. Не знам дали на мапа има аутпостове. Ще отидем ето тук, за да може би ще има лошо, за да изпробваме оръжията ни. Ето вече оръжието не се чува, имаме заглушител, това е супер. Много мисля... не знам сега дали крокодилчето е с нас. Да, тук ни показва магазина за оръжие, че това е за материали, което преди малко отворихме, и че може да ловим животни. Сега пак ще се опитам да не викна... Да! Ето го крокодилчето ни! Чакай. Да, точно така. Супер яко крокодилче, предлагайте имена в коментарите как да го кръстим. То ще ни помага в битките. Глапо се казва, но може да му измислим и друго име. Предлагайте в коментарите. Ето сега тези са лоши. Мисля да видим какво има там. Мисля, че преди малко бяхме тук, но пак можем да отидем. И след това да спирам епизода. Може би е станал малко кратък, не знам. Но отключваме много животинче и това е яко. Да, тук ще изпробваме новото си оръжие. Да ви кажа, добро е. Какъв хедшот набихме. Ето го. Никой не ни чу.
доста добре. Сега ще обезопасим тук. Мисля, че в тази игра няма такива обособени аутпости, но пък мисиите са аутпости. Ето сега ще видите крокодилчето как ми помага. Ето, в момента ще го ми съде, сигурно. Но то малко е такова ленчайче. Не може да яде много като го гледам. Убихме го. Между другото, това е единствената, може би, Far Cry, в която можем да си викаме колата, но това ще го видим по-късно. Нека да чувствам тази база. Надявам се този епизод да ви е харесал, въпреки че беше малко кратък. Вие бяхте с Левана в Far Cry 6 и до следващия епизод.